за сълзите на баташкото детенце. Майца, как си сетни дъх издиша. Нямам сили, ни юнашка кръв, за героите на Шипка да разкажа, за братушката помогнал пръв, робските окови да размажем. Нямам чета, ни барут, куршуми. Паднах дан в бой за свободата. Тя не чака екзарх с празни думи. Свободата иска Караджата. Мен дали четете, братя, знам ли? Как сте още синца, роб до роба? Искам вази да пробудя. Как ли? Тъй си плача за отечеството в гроба.